Здравейте, Форекс трейдери! Аз съм Силвия Велчева от Адмирал Маркетс и ще ви представя седмичния обзор от колегата ми Крис Сворчак. Миналата седмица беше доста вълнуваща с пробива на паунд долар под 1.48 и на евро-долар под 1.05. Нека видим какво да очакваме през тази седмица за евро-долар, паунд долар и за долар-иена. Преди това имайте предвид, че това видео е за глобалната аудитория и може да не е подходящо за всеки. Също така, имайте предвид, че търговията на световните финансови пазари крие висок риск за инвестираните от вас средства и ако е необходимо, потърсете независим съвет и се запознайте с рисковете преди да стартирате. Това видео е само с обучителна и информационна цел. Нека първо да погледнем седмичната графика на евро-долар. Виждаме продължение на този нисходящ моментум и доста силна мечешка свеж, която се получи миналата седмица, както и през предходните две, така че очакванията от много проста техническа гледна точка, според свещите, е инерцията надолу да продължи. Такива са очакванията. От фундаментална гледна точка, тази седмица най-интересното събитие ще е срещата на Фед в сряда вечерта, за да видим дали доларът ще продължи силата си и дали Федералния резерв вижда позитивни знаци в последните американски данни, както и те как виждат перспективите за повишаването на лихвения процент. Сега обаче се връщаме към графиката, показваща началото на спада от май 2014 и където виждаме, че всяка седмица почти имаме по-ниско и по-ниско дъно, с леки изключения до този рейндж от 1.11 до 1.15 и настоящия спад сега е импулсно движение, така че не очакваме върха от миналата седмица на 1.0906 да бъде пробит. Това е ключово ниво, където може да се поставят стопове за защита на средствата. Така че всяка корекция до 1.075, 1.07 например, или ако поставим Фибоначи на графиката, до нивата 50% или 61,8% ще бъдат добро място за къси позиции с цели в района на 1.0340 и 1.0200. Ако цената тръгне нагоре, нивата по Фибоначи 78,6% и 88,6% ще са интересни за наблюдения. Но на първо време цел на ценовото действие ще е нивото 50% по Фибоначи или зоната от него до 61,8%, като трябва да се търси естествено и потвърждение на часовата и 4-часовата графика. Паунд долар е много интересна двойка, пробивайки голямо месечно дъно при 1.4810, което е значително ниво, защото имахме старт на ралито от него през 2013 година и част от 2014, преди обръщането и последващия силен спад на паунда. И тук историята е същата седмица след седмица и може да се очаква продължение на нисходящата инерция. Бихме искали да видим отскок преди това до нивото на Фибоначи 50 или 61,8%. Основно същото е както при двойката евро-долар, като целите тук са съответно 1.46 и 1.45. Долар иена, разбира се, е в основен възходящ тренд, достигайки до 122 спрямо долара. Би трябвало бичият тренд да продължи, защото имаме пробив над формиран възходящ триъгълник, който представляваше възходящата консолидация след силното рали. Ето сега може да го видите начертан на графиката. Това е горната граница и съответно долната граница. Така че имаме ключово ниво на 121,78 сега, чийто пробив може да отведе цената към 124, защото това ниво е голям връх на месечната графика. За продължение ни трябва пробив над този по-малък триъгълник, след възходящия пробив на големия от тук, за да видим ръст нагоре. Това е за тази седмица. Благодарим ви за вниманието и успех!